Здравейте, днес ще си говорим за Бермудския триъгълник. Мистерията, която поеде света от десетилетия. Представете си, че летите над океана. Времето е спокойно, небето е ясно, а всички уреди работят нормално. Изведнъж компасът започва да показва странни стойности. Радиовръзката отслабва. Под вас има само безкрайна вода, а никой не знае точно къде се намират. Звучи като сцена от филм, но именно с подобни истории е свързан Бермудският триъгълник, едно от най-известните загадъчни места на планетата. Какво представлява Бермудският триъгълник? Бермудският триъгълник е район в Атлантическия океан между Майами, Бермудските острови и Пуерто Рико. Той обхваща огромна площ от над 1 милион квадратни километра. В продължение на десетилетия хората разказват истории за кораби и самолети, които изчезват без следа в този район. Някои вярват, че причината е природна. Други са убедени, че става дума за нещо много по-загадъчно. Но как започва всичко? Полет 19. Изчезването, което превръща района в легенда. На 5 декември 1945 година 5 американски военни самолета излизат от Флорида за рутина тренировъчна мисия. Първоначално всичко върви по план. Пилотите изпълняват задачите си и се подготвят да се върнат обратно. Известно време обаче командирът на групата започва да съобщава по радиото, че не може да определи местоположението си. Малко по-късно той заявява, че компасите не работят правилно. Пилотите започват да се объркват. Вместо да се насочат към сушата, вероятно летят все по-навътре над океана. Последните радиосъобщения стават все по-тревожни. След това връзката прекъсва напълно. 5 самолета изчезват. За издирването е изпратен спасителен самолет с 13 души на борда. Скоро след излитането и той изчезва. Общо 27 души изчезват в рамките на един ден. Нито един от самолетите не е открит. Един друг случай с Бермудския триъгълник е корабът, който е намерен без екипаж. Един от най-известните случаи, свързани с мистериозни изчезвания по море, е историята на кораба Мери Селест. През 1872 година плавателният съд е открит да се носи сам в океана. Корабът е в сравнително добро състояние. Товарът му е почти непокътнат. Няма следи от борба, нападение или пожар. Но екипажът липсва. Капитанът, семейството му и всички моряци са изчезнали. До днес никой не знае със сигурност какво се е случило. Макар случаят да не се е случил директно в Бермудския триъгълник, той често се споменава като пример за една от най-големите морски загадки в историята. Изчезването на звездния тигър. През 1948 година пътническият самолет Star Tiger извършва полет над Атлантическия океан. На борда има десетки пътници и членове на екипажа. Полетът протича нормално до момента, в който самолета спира да изпраща съобщения. Не е подаден сигнал за бедствие. Не е регистрирана експлозия. Не са открити останки. Самолетът просто изчезва. Само година по-късно друг самолет от същия модел, Star Ariel, също изчезва при подобни обстоятелства. Тези случаи допринасят още повече за легендата около Бермудския триъгълник. Най-популярните теории. С течение на времето започва да се появяват всякакви обяснения. Извънземни. Според някои хора, извънземни кораби отличат самолети и кораби. Тази теория няма доказателства, но е сред най-популярните в книгите и документалните филми. Атлантида. Някои вярват, че по океана се намират останките на легендарния изгубен град Атлантида. Според тази теория, древни технологии продължават да работят и да влияят на навигационните уреди. Портали към други измерения. Една от най-фантастичните идеи е, че в района съществуват своеобразни портали, които преместват обекти на друго място или дори в друго време. Звучи интересно, но до сега няма научни доказателства за подобно явление. Какво казва науката? Учените имат далеч по-прозаични обяснения. Първо, това е един от най-натоварените райони в света. През него минават огромен брой кораби и самолети всяка година. Колкото повече трафик има, толкова повече инциденти могат да се случат. Второ, времето в района е известно със своята непредсказуемост. Бурите могат да се появяват много по-бързо. Ураганите често преминават през тази част на Атлантическия океан. Силните ветрове и огромните вълни могат да поставят в опасност дори големи плавателни съдове. Огромните вълни.
През последните години учените изследват така наречените вълни убийци. Това са необичайно големи вълни, които могат да достигнат впечатляваща височина. Те се образуват внезапно и могат да нанесат сериозни щети на кораби. Ако подобна вълна удари плавателен съд при лошо време, последствията могат да бъдат катастрофални. Проблемът с навигацията. Преди появата на GPS системите, моряците и пилотите са разчитали на компаси, карти и изчисления. Малка грешка е можела да доведе до сериозно отклонение от курса. Над огромния океан дори няколко градуса разлика могат да означават стотици километри отклонение. А когато горивото свърши, шансовете за оцеляване рязко намаляват. Дали Бермудският триъгълник наистина е по-опасен? Интересното е, че според много специалисти районът няма необичайно висок брой инциденти в сравнение с други силно натоварени морски зони. Това означава, че легендата може да е станала по-голяма от реалността. Медиите, книгите и филмите през годините превръщат отделни случаи в световно известна мистерия. И въпреки това, много въпроси остават без окончателен отговор. Какво заключение можем да си извадим? Бермудският триъгълник е място, където фактите и легендите се преплитат. От изчезването на полет 19 до историите за кораби без екипаж, район продължава да вълнува въображението на милиони хора. Дали всичко има логично обяснение? Или все още има неща, които не разбираме напълно? Това вероятно е причината Бермудският триъгълник да остане една от най-известните загадки в света. А вие как мислите? Мит ли е Бермудският триъгълник или наистина него има нещо необяснимо? Напишете мнението си в коментарите.